Здравейте! Аз съм Велислав от Трезор ди Фльор и искам да представя нас и нашата идея. Ние сме компания за внос и продажба на чай и аксесуари за чай. Работим с 58 заведения, много индивидуални клиенти и двама големи дистрибутори. Предлагаме уникални чайове и развиваме продуктовата си гама непрекъснато. Иновативни сме. Варим собствен студен чай, организираме чайни партита, вече имаме 7 такива. Правим чайни паузи по семинари. Каква е идеята ни? Искаме да създадем тий-бар, място в което да предлагаме чай, кафе и здравословни храни. Да организираме събития, чайни партита, презентации на фирми, семинари и обучения. Да даваме възможност на хора с идеи и творци да презентират себе си. Да превърнем чайната в клуб за изяви. Да създадем здравословна култура на общуване. Хората, особено младите, имат нужда от такава среда, а има и търсене за нея. Имаме работещ модел, контакти, финансови и маркетингова стратегия и обичаме и вярваме в това, което правим и в самия продукт, който предлагаме. Ще се радваме да споделим идеята си по-задълбочено с вас. Благодаря ви за вниманието.